Вие сте с Hotspot City, как се казвате, момчета? Аз съм Валю. Аз съм Кауян. Валю и Кауян, се дошли да покарате скейт ли? Да. Къде е твоя скейт? Еми, мое е букука вече. Що? Еми, изчупен е. Ти ли му го щупи? Не. И сам си го щупи? Да. Как? Я покажи с него как щупи твоя. И кикфлип и после го щупи. Ебе, не показвай. Не, не. По-добре да не показваш. Кого ще поздравите днес? Еми, всички от моето училище 20-ло и специално Дена. Дена? Това е твоето гадже, предполагам. Бъдеще. Ще става. Бъдеще. Бъдещето. Добре, кажи сега, какво ще пожелаеш, за да ти стане гадже? Еми, да скъса с Антони. Е, добре. Ти кого ще поздравиш, приятели? И роднини, и всички мои приятели, всички от 28-о СОУ, Алеко Константинов, Красна Поляна. И това е.